Свършиха сериозните преходи. Вече надолу към долината. Към къщи! Хайде към къщи. Към къщи. Но тук е много хубаво. Съжалявам, това трябва да направя макро. Много ще ми липсва. Много хубаво беше. Хич не ми се тръгва. И на мен. Екопътека по пътя към Едълвайс. Наред с вековните букови изполини, емблематично за Централния Балкан е и едно изящно белоснежно цвете с необикновена красота. Едълвайс, балканска звезда, плоско кръче, цялото растение е покрито с бели власинки, които му придават характерен вид. Цъфти от юни до август. Разпространено е в планините на Балканския полуостров, в Пиринеите, Алпите, Апенините и Карпатите. Цветята са много дребни, събрани в няколко кошнички на върха на стъблото. Расте в пукнатините на варовиковите скали и по тревисти места. Не късайте едълвайсите! Има ли такова нещо на пътеката? Аз съм събрал поне 5. Как съм тръгнал. Да. Добре бе, как не им писа да си хвърлят букуците в гората? Що трябва ние да им ги събираме? Ето е хижата! О! Река ли чувам? Ние минахме около 70 км до тук. Нека толкова. И ето е хижата тук долу. Като за финал. Като за финал. Това ни е... Много уникално преживяване. Да. Значи, какво минахме? 8 хижи минахме. Накрая Минахме Купена. минахме Уважителна кожа стена. Минахме трионите. трионите. А така. Всичките животинки, дето видяхме. Да. Малки, големи, всеки. Цветя. Едълвайси. Някой от нас. Някои от вас. И така. Давай. Ние последната дестинация. И утре на басейн. Гъба. Вижте колко имаш. Тук има още. А тя са различни. Да. Ох. Благодаря ви, кръченца. Благодаря ти, гръбче. Докарахте до тук. Здравейте от Хайдушка песен! Земя, Европа, България, Троянска планина, хижа Хайдушка песен. Откъде идва името Хайдушка песен на хижата? Значи едно време тук са хванати гонени от турците, Тодор Каблешко, найден по-постоянно, Георги Търнев и Стефан Почков. Тук са заловени горе на. На около 300 метра. Там е лобното място, има паметник. И там идва името на хижата. Възстановка се прави. Кога са тези възстановки? Първата седмица. Първата седмица на юни. Гледат да бъде събота и неделя, за да са А какво свободни представлява? Ами възстановката по залавянето на Залавянето. Каблешков и Да. Интересно.
Идват от Копривщица, нали? От Копривщица идват от читалището. То е организирано всяка година. Идват тук и се прави възстановка на И от тук, залавянето от нашето, от селото. и от селото, които са. Двамата ги убиват тук, двамата ги залавят. А кой ги предава? Ами, както винаги, един български овчар. Овчарче. Как се казва? Петко Шипковенчето. Петко Шипковенче. Той е бил ратай и ги вижда и ги предава. Веднъж ги казва, турците се отказват, че не могат да ги намерят. Той ги намира втори път и ги връща. Връща турците. Упорите бил. Много Упорите. По принцип, това, което си направиш ти, никой не може да ти го направи. А вие от колко време сте в планината? Аз съм от една година. Година и половина вече съм тук в Южар. Иначе много години по планината има. Предимно по гъби. Гъби. Да. Какви гъби има в района? Натарка, паче крак повечето. Млечни, Млечни. сърнела, тук не. Знаеш, Коя е тази река тук? Значи това е е Камачарска. тая е Рогачева река, другата е Камичарска по местното наречие и тук долу се съединяват и започва Бели Осъм. И след Троян, малко преди Ловеч, се събират Бели С Осъм Черни и Осъм. Черни Осъм и вече става Осъм, който Само отива в Дунава. Няма цвета ми да си. Няма си в 8, да. В Камачарка са дявали камъни за воденици. Нали? Затова се води Камичарска, Камичарска, като да. каминарска камък. Мгм. Оттам идва като местно наречие. И сега, ако тръгнеш, стигнеш доста далеч, има много парчета от камъни. Даже има и цели, ама нали, спукани вече. Какво е да си хижар? И трудно, и лесно. Различни хора, и лоши, и добри. Всеки си Като идва с навсякъде. характер. Абсолютно. Да. На всеки трябва да угодиш. Какво е за вас хижата? Какво представлява хижата? Любимо място. Много любимо. То не е само хижата, самото Отиваме място. Самото място и хижата. Тук сме отраснали, тук си идваме. А като дойде един турист, вие какво очаквате от него? Ами да е добър човек. Най-вече. Да ни създава проблеми. Да. Най-важно. А той какво очаква? Очаква добро посрещане, да му се обърне внимание, Мгм. да няма пререкания, най-важно. И да се почувства като у дома си, не Ами да, изгонен. той е дошъл Малко на останаха почивка, туристите, той не е вече. дошъл да... Старите много. Да. А какво трябва да бъде отношението от туриста към хижаря и обратно? Значи туристът трябва да се чувства, както казахме преди малко, като у дома си. Не трябва да се чувства виновен, че е дошъл на хижата и на теб ти е нарушил спокойствието. На хижара говоря. Да. Значи той трябва да се почувства така, че ти му предлагаш абсолютно всичко. Това имаме. Не е, че какво желае той, Да. а това имаме в момента. Защото той е хижа, не е хотел, не е ресторант. Много го бъркат с хотел хижата. Да. Много хора мислят, че отиват на хотел или на ресторант, където има абсолютно всичко. Искам риба. Но откъде да те я взема? Нямам риба. Значи, затова се казва, когато се дава поръчка за спане, се дава поръчка и за яди. Значи, казваш, искам храна. Той те пита човекът каква ще бъде храната, както вие сега. Не ядете месо. Нали, например. Да. Искате да бъде нещо безместно или нещо специално. Докато вие дойдете, хижата ще бъде заредена, това ще бъде направено и всичко е точно. Така трябва да бъде по принцип. Ма не може нам да се дойде и веднага на място да си... Няма как.
Значи той трябва да отиде до Троянта да го купи. Както днес. Няма как. То просто тя е хижа, която се ползва повечето като автотуризъм. Не е като гори на Балкана. На върха. Тук е Който се автотуризъм. носи Да. по принцип, другото няма да го казва. И какво си води. И Да, наистина не е като в Балкан, има топла вода, баня да си изкъпеш. сега все пак има някакви удобства. Обаче е хижа. Тела е съвсем различно. Там вече очакваш 2, 3, 4 звезди. Тук няма такова нещо. Да, тук има чист въздух. Тук и има природа. чист въздух, тишина, Обикновено по-младите природа бъркат и хижата. това е. Младите искат да има абсолютно всичко, защото са свикнали в града. Каквото има, отива, поръча се и го има. Тук не е така. Тук не е така. Тук кой така, донел си ракия, ще пиеш. Да. Донел си е Няма ли вино, ще ще си го пиеш. с нещо Да. по-специално, сигурно. Хотел може да бъде 5 звезди, ама звездите Да. тук няма кой да ти ги вземе. Значи тук могат да се Безброй видят много. само 3, да речем, защото е малко закътано, обаче са истински. Ще и носи на село при дядо и баба, ама само че някой път повече хора. Някой път се събират, да. Тук паркинга, дето е долу, нямаше Мгм. нито една кола. Тук се виеше 3-редово хоро. Тук, Добре. дето е навесът, стояха двама диригенти с музиката, с всичко и свират 2 дена, 3 дена. 2 нощи и 3 дена. Свират непрекъснато. Жива музика, няма такова. Жива музика от всякъде. С тъпанът, с гайдата, с кавалът, с абсолютно всичко. Това са хубавите спомени. И това се правеше, когато е възстановката на празника. Той си е Страшни непроходим. истории имате ли? Страшно не е. То не е толкова страшно. Премеждия. Примеждия, да. Винаги има, тръгнеш ли по планината, неподготвено особено. Да. Има примеждия много. Винаги трябва да си подготвен. Лятно време с събичка, зимно време с турбичка. Така казват хората. Защото по-лошо от Стария Балкан няма. За 24 часа, 4 сезона можеш да ги минеш. С градушка, с сняг, с... И аз съм го чувала Абсолютно от всичко. стари и опитни Да. планинари. Това е непредсказуемата планина. Аз съм го изпитал и на... А вие любители на планината ли сте? Естествено, иначе какво да правим тук? Иначе какво да търсим тук? Цял живот сме били по планината от деца. От деца. Значи аз съм бил сигурно... Нямам на идея на колко години съм бил, защото дядо ми ме е водил от деца. И моите деца съм ги водил от много малки. И сега все по планината. Така че то си идва. Какво ви дава планината? М. Най-доброто, което може да почувства един човек. Тишина, Спокойствие. спокойствие и една, как не мога да го обясня точно, едно самочувствие, че ти отговаряш за себе си. Ти отговаряш за себе си. Така трябва да бъде в планината всеки, който отива. Защото ти не можеш ли да отговаряш за себе си, значи по-добре не тръгай. Не е за всеки. Не е за всеки, да. А какво ви взима планината? Нищо не може да ми вземе, само дава
На нас постоянно го дава, на други го няма. Еми, има хора, които не искат да го вземат, бе. Има, които не са и ходили. Има хора, които не са стъпвали в една планина. Не са едва ли както вие сте тук сега. Те не са, те нямат на идея за какво става дума и вие като почнете да им разказват, те казват, вие какви сте нещо. Когато се приберете сега, вашите съученици или набори, попитайте ги, ходили ли са в планината и какво са почувствали. Каквото ви отговорят, по това ще разберете дали са ходили или не. Или не. Защото усещането в планината е различно от говореното за планината. Вие какво усетихте, като минахте толкова път? Беше много трудно. Беше много трудно, но си заслужаваше. Всяка една крачка. Заслужава си. И заслужава си да... да не е по същия маршрут, обаче да минете и на други места, да ги усетите. Самата тръпка на ходенето, на опознаването на Балкана, на тази река, дето тиче. Вие ако не бяхте дошли, нямаше да знаете, че се казва Рогачева и Каменчарска и от тук почва Бели Осъм. Красотата е навсякъде около нас. Уникално е усещането да видиш сърце от камък или пък лице в някой крив корен. Докато вървиш под сенките на дърветата или когато присвиеш очи от слънцето на някоя шарена планинска поляна, около теб е пръснат чуден свят от цветя, тревички, камъчета, че и някой друг бръмбър за разкош. И без да се усетиш, ставаш като луд с картечница в стремежа си да запечаташ тия прекрасни малки късчета спомен. Тази макротреска не подмина и нашите млади туристи. Забравили умората, приклякваха за хлас до някое цвете пчела или китка лишии. И сигурни сме, че малките щракове на камерата са оставили следа и в сърцата им. Много е важно какво носим в нашите раници, по нашите джобове. Има три основни, много важни неща, които не трябва никога да забравяме. Съответно, това са храна, вода, дрежка, защото те може да ни спасат живота. Оттам насетне. Зимата винаги ръкавици. Слънчеви очила, това е може би най-важното нещо за зимата планина, защото снегът отразява много голяма част от светлината, това не влиза в очите и може да ни заслепи. Шапка, резервни чорапи, те не са никога излишни. И поначало да спазваме едно много просто правило. И това е, че колкото по-голяма раница вземем, толкова повече багаж излишен ще вземем с нас. Тоест трябва да се стремим да вземем по-малка раничка, но да сложим всичко най-необходимо в нея. Може да носим шоколадчета, бананчета, такива високо енергийни храни, които ни дават много енергия, която енергия ни е необходима, за да ни топли тялото и ние да се движиме. Слънцепредпазния крем също така не трябва да го забравяме. Разбира се, щеки, ако имате нужда да ходите, здрави, хубави планински обувки, маратонките за парка не стават. И отново искам да наблегна на чорапите. Хубавите чорапи, дори да са мокри, те топлят. До хижата може да се дойде по различни маршрути. Първият е от село Чехлик, с автомобил. Другите от Кожа стена, от Беклемето. Може да се стигне до нас по билната пътека за около 4 часа. От хижа Ехо през връх Ушите за около 4 часа и половина. От хижа Василев през Рибаришкия проход отново за около 4 часа и половина. Днес ви представяме една рецепта за вкусно кьополо. Печен домат, печена чушка, печен патладжан, много мазнина, подправки, копър,
Магданос и Дивисил. С леко запържване след това се поставят накраят вече отправките, които са Копър, Магданос и Дивисил. Посолява се на вкус, много мазнина, защото патладжанът иска и си я взима. Това е най-вкусната рецепта. Сол на вкус. Черен пипер по желание. Чесънът е задължителен, който го обича, ако не му пречи на стомаха. Колкото повече, толкова по-добре. Лукът се слага непечен, суров, след като вече всичко се е изпарило, водата се е изпарила и започва да се добавя мазнината. И той остава почти цял, което е по-вкусното за мен поне. Хиже хайдушка песен е сгушена в полите на Стара планина в подножието на резерват Козя стена. Намира се на 4 км от прочутите минерални извори на село Чифлик. Стаите са с капацитет 26 легла. Санитарните възли са вътрешни. До хижата има бунгала с 32 места. Има механа, битов кът и туристическа кухня. Районът е благоустроен, има барбекюта и паркинг. Градовете са дом на по-голяма част от европейското население и са местата, където се генерира по-голяма част от богатството на Европа. Поради това е изключително важно да се гарантира, че градовете продължават да функционират добре и осигуряват високо качество на живот на своите жители, въпреки изменението на климата, водещо до по-високи температури и горещи вълни, повече наводнения или недостиг на вода. Физическият дизайн на градовете променя въздействието върху климата и устойчивостта към промените. Зелената инфраструктура като паркове, градини, дървета и зелени покриви и стени ще бъде все по-важна част от градския дизайн. Ето защо е важно всеки един от нас като гражданин да участва при възможност в обсъждания при планирането на нашите градове и населени места. Всяка малка крачка и осъзнат избор, повторени от милиони хора, е огромна промяна. За 9 дни краката ни отведоха на много и красиви места. 9 дни раниците и щеките бяха част от нас. Но трудните километри и натрупаното изкачване не отказаха нашите младежи, а срещите с пъстрите хора от планината ни доставиха истинско удоволствие. Удоволствието да ходим, да стигнем, да свържем. Вече сме в цивилизацията. Да. С 5 коли се разминат. Няма раници, щеки. Да, ама ни липс. Ще ни липсва, да. Беше много Всичко готино. ще ми липсва. И вие ще ми липсва.